Това е увертюрата преди големия матч на Христо Стоичков. Големите български гайди, когато те звучат, ние можем само да мълчим. Изтръпнали и развълнувани. Виждате как от различни входове на стадиона гайдарите се събират. Ще го направят в центъра на игрището. Наистина придавайки на този момент още по-голяма важност.
народ сме, драги зрители, но колко сме силни, когато чуем тази свирня на родопските кабагайди. И колко сме велики, когато сме заедно. Уважаеми зрители, а сега с кабагайдите Нина Николина ще изпълни песента "Излел е Делю Хайдутин". Двата състава ще стъпят
игралното поле. Отбора на Христо Стоичков срещу отбора на Звездите. В отбора на Христо Стоичков основно през първото полувреме всичко ще бъде базирано на отбора. 1994 година националният им постигнал такива успехи. През второто полувреме ще доминира Dream Team на Барса. След това изключително емоционално начало на събитието. Сега е време да видим и 22-мата, които ще започнат шоу от двубоя. Ето го и самият Христо Стоичков. Той ще се появи на терена след миг. Аплодисменти за футболистите и здравейте души да уважат Христо Стоичков. Придружаващите деца на футболистите са от Българската федерация за деца, лишени от родителски грижи, които са на стадиона тук като награда от Фибанк за спортните им постижения. С първи номер в състава на Звездите Хорхе Кампус следва 12-ти номер Феликс Фернандес, 13-ти Станислав Черчесов, 4-ти Венсан Кандела, 5-ти Пауло Малдини, 6-ти е Тугай Керимулу, 7-ти е италянецът Мауро Камуранези, с 9-ти номер е Жан-Пьер Папен, с 10-ти номер е Карлос Валдерама. Виждате и титулярите на вашите екрани, тези, които ще започнат от първата минута, но в момента са обявени всички играчи. След Карлос Валдерама следват Пауло Футре, Пьотър Новак с 10-ти номер, също с 10-ти Уесли Снайдер, Даниеле Масаро с 11-ти, Олексей Михаличенко с 11-ти, Игор Беланов с 13-ти, Диего Готиер с 15-ти, 16-ти, Георгия Краевеано, 17-ти Людовик Жули, 18-ти, Иван Саморано, 19-ти Салваторе Скилачи, 21-ти Деметри Обертини, 22-ти Кристиан Каремьо. Като треньор на отбора ще бъде Боб Брадли, бившия наставник на Христо Стоичков в Чикаго Файер и бивш селекционер на националния отбор на Съединените американски щати. Сега водещия тук на стадиона изброява на церемонията имената на всички, които ще играят в състава на Стоичков. Витор Баия, Рускю, Бенариво, Купчев, Емил Костадинов, Попеско, Бакеро, Алесанко, Антони Гойкоечея, Йордан Лечков, Димитър Вербатов, Митко Вербатов, Джика Хаджи, Джика Хаджи, Наско Сираков, Чики Бегеристай, Дани Погеримиров, Дани Погеримиров, Бегеристай, Серхи Бархуан, Ивайло Йорданов, Бончо Генчев, Мартин Петров, Мартин Петров, Бончо Генчев, Георги Миланов, Хулио Салинас, Салинас, един от съотворниците от Dream Team на Барса, Краси Балъков, Михел Ангел Надал и титулярите, които ще започнат матча под ръководството на треньорите. Огнян Атанасов, първия треньор, считан за откривател на Стоичков. Димитър Пенев и Христо Бонев. Стартват 11-торка. По наша предварителна информация, Баия, Бенариво, Хупчев, Попеско, Костадинов, Плечков, Хаджи, Сираков, Серхи Бархуан, Стоичков и Балъков. Жора, да кажем една интересна подробност, че Митко Бербатов вече от около 15-20 минути не изпуска телефона си от ръце и предава на живо в интернет, където това, което той предава с телефона си, наблюдават близо 6000 човека. През цялото време снима и изобщо сякаш върши нашата работа, направо може да го вземе в екип. Ами, не знам дали не е решил да играе с телефона, защото той все пак е един от по-младите на терена и може би е в така по-добро кондиционно състояние. Ще видим, може да, това да е решил. Той се възстановява дори все още от контузия, така че напълно нормално, има силите за това.
Но много добре се справя. Страшен професионалист от тук го виждам. Сега на терена вече са 50 тъпанджии, които правят шпалир. Мисля, че няма да ви изненадам, като ви кажа за кого е той. Христо! Стои, Христо! Христо! Стои, Христо! Христо! Стои, Христо! И така, скъпи приятели! Нека да посрещнем главният герой! Ето го и дългоочаквания момент. На терена ще излезе човекът, заради когото това събитие е реалност в България. Човекът, който ни събра тази вечер тук, за да сме заедно и за да сме силни. Христо! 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 И ако ви се скандира дори за телевизионния екран, правете го спокойно. Не е срамно, защото емоцията е неописуема. Ицо! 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 А край мен няма човек, който да няма сълзи в очите. Надали можеше да има по-емоционално начало на това събитие, вече го споменах, но думите няма как да опишат това. Благодаря ви, скъпи приятели, за позрехте тишина. Дам думата на Христо. Сега Христо Стоичков ще поздрави всички присъстващи тук на стадион Васил Левски, сред които президента Росен Плевнелиев, патриарха. Само едно голямо благодаря. Без вас никога този стадион нямаше да бъде пълен. Без вас тези златни момчета на България нямаше да сме там, където сме. А без моите колеги нямаше да сме там, където трябваше да сме. Искам да благодаря на всички, на моето семейство, на всички вас, приятели. Наслаждавайте се, този празник е за вас. Благодаря ви! Ето е Христо Стоичков, скъпи приятели! Нещо, което Христо Стоичков повтаряше през последните дни. Този празник е за всички. Не е негов личен. И както сам винаги се изразява, той не обича да използва думичката аз. Ето това е исторически момент. Толкова много звезди на едно място. Няма как да не се запечатва този момент. А сега е време за химна на Република България.
Едно прекрасно изпълнение от детски радиохор на химна на Република България. И все повече наближаваме моментът, в който шоу двубоят ще започне. Сега обаче е време за много снимки на всички участници в спектакъла 50 години номер 8. Жоро, трябва да кажем, че всички тези хора, които в момента са на терена, хората, които дойдоха тук, за да уважат Христо Стоичков, някои от най-великите футболисти в историята на играта, направиха всичко по силите си, за да стигнат до тук. Имаха много от тях големи затруднения с пристигането в София заради стачки на авиопревозвачи в Европа. Но въпреки това, макар и в последните минути, например като Пауло Малдини, успяха да дойдат тук, да излязат пред 40 000 зрители и да окажат чест не само към Христо Стоичков, но изобщо към всички фенове. Не само на футбола, но и към всички българи. Той Стоичков вчера много хубаво го каза на пресконференцията. Ние на терена сме били противници и не сме си прощавали с нищо, но извън терена сме били рамо до рамо винаги. Тези, които са тук, наистина го доказват. И така, драги зрители, казахме, след малко ще започне матча. 50 топки в този момент се изпращат към трибуните, към зрителите. Разбира се, 50 ще са щастливците, които ще могат да отнесат една топка от това събитие за спомен вкъщи. Христо! Както споменахме, Христо Стоичков балансира своя състав през първото полувреме, състава, в който той ще играе основно с играчи от великото американско лято на българския национален тим през 1994 година. Разбира се, и с някои от най-близките наистина негови приятели чужденци, с които е играл. Бенаримо, например, в Парма. Сега Стоичков излиза на терена сам срещу целия All-Star тим, тима на звездите. Нещо е намислил. Може би ще се опита сам да ги победи. Или поне да се пробва. Прегръдка с всеки от съперниците. Знаем, че кариерата си, както и самият Стоичков наистина го е казвал, по време на мачовете приятелства няма. Видяхте и главния съдия на срещата, Атанас Узунов, който бе гости в нашето коментарно студио. Той е готов да даде начален съдийски сигнал. Христо Стоичков, статистиката показва общо 606 мача, 292 гола във всички турнири. Обаче май в завод Юрий Гагарин първите мачове и головете никой не ги е броил. Ицо, неповторим, сам срещу всички. Памет за Трифон Иванов.
подарък от Христо Стоичков за децата на Трифон Иванов. Трифон Иванов, един от великите от 1994-та, който ни напусна преди месеци и сигурно гледа горе от небето, но не може да бъде сред нас. Един от най-големите приятели на Христо Стоичков, който никога няма да бъде забравен. Христо Стоичков първоначално мислеше, може би да прекъсне матча в третата минута, но реши да започне с това. Памет за Трифон Иванов. Сега Христо Стоичков покани своите съотборници на терена. Малдини, капитан на Звездите. Христо Стоичков избра неговия тим да започне пръв. Баия, Бенариво, Хубчев, Попеско, Костадинов, Лечков, Хаджи, Цираков, Серхи Пархуан, Стоичков и Краси Бълъков. В отбора на Звездите започват Хорхе Кампус на вратата, пред него Венсан Кандела, Пауло Малдини, Тога Керимово, Маро Камуранези, Жан-Пьер Папен, Пьотър Новак, Диего Готиерес, Людовик Жули и Деметрио Албертини. Това са 22-мата, които наблюдаваме от първата минута, както и сами видяхте, уважаеми зрители. След емоциите, след сълзите и Христо Стоичков се усмихна, защото понякога част от празника са и сълзите, и тъгата. Но сега е време за шоу. Преди малко видя груба грешка на Христо Стоичков в едно подаване. Сега те трябва бързо да я поправи. Така като гледам, отбора на Стоичков започва в схема 4-4-2. Стандартна, а и все пак това явно е изборът на многото треньори на отбора в бели фланелки. Видяхме един от тях, Христо Бонев, преди малко в близък план. Сега... Жоро, представяш ли си колко много са се съветвали в съблекаването и какви разногласия имало? За това, с кого да започнат, каква да е схемата. И нервно начало, и Лечков сбърка първия пас, и Ицо преди малко сбърка първия пас. Дори след толкова години пред 40 000 зрители си е трудничко в началото. Звездите опитват да пробият по десния фланг. Този някой трябва да го посрещне, за да не центрира. Нашите изнасят. Лечков опита подаване към Емо Костадинов. Не се получи. Звездите се мъчат да овладеят центъра в началните минути на двубоя. По-често са в нашата половина. Две минути изминаха. Трябва вече да ни покажат от ПТС-а в статистически план колко процента от чистото игрово време топката се владеела от отбора на Звездите, който по-често играе с нея. Ние тук с Никола изчислихме, че те го докарва до 51%. Нашите обаче атакуват и търсят пространствата в противниковата отбрана.
Водим добра статистика. Смятаме внимателно секундите и минутите. Трябва да спомена, че в дните преди голямото шоу, повечето от футболистите, които вземат участие в него, разкриха, че се намират в добра форма. Сега Стоичков с топката вече в наказателното поле. Подаване, което обаче и размяна не стигна до Сираков. На размяна на реплики между Стоичков и Лечков. Първия пас беше добър, после кой къде да застане. Има още някои така леки нервни моменти в началото в играта на футболистите с бели фанелки. Отново опитаха да пробият по десния фланг гостите. Топка за Стоичков. И числен превес на нашите в половината на съперника. Добра контратака. Аплодисменти. Но и още едно грешно подаване. Бързо успяха да се прегрупират гостите, връщайки се назад в защита. Нищо чудно, че успяха бързо да се формират в защита. Да не забравяме кой я командва тази защита в момента. Малдини. Пенев усмихнат обаче. Сигурно това, което сме го намислили в тактически план, ще го покажем след малко. Бербатов продължава да снима. Как не му пада батерията? Толкова време. Още една атака за домакините да приемем в срещата. Удар от воле или поне опит за такъв. Емил Костадинов. Това изпълнение в минали години нямаше да обере толкова аплодисменти, но сега предизвиква усмивки по лицата на всички. Видяхте и Боб Брадли, треньорът на отбора на Звездите. Също е един изключително голям специалист, който постигна доста големи успехи с националния отбор на Съединените американски щати. Имаше възможности да работи с Христо Стоичков в Чикаго Файер. Това е Кристиан Карембьо с топката. Папен. Истина само какви имена на стадион Васил Левски. И ясно е, че темпото на игра ще бъде малко по-бавно, разбира се. В едно шоу. Трябва поне за мен, Жоро, за момента темпото на игра си е прилично. Нищо, че наблюдаваме приятелски двубой. Темпото на игра си е темпо, ама виж как е пипа топката всеки един. Когато пък темпото не е толкова високо, всеки от футболистите на трена има повече пространство, малко повече време да покаже добри докосвания, да покаже своята класа с топка в крака. Видяхме преди малко, Папен се опита да застраши вратата на тима на Стоичков. Но мисълта ми по-рано беше, че доста голяма част от хората, които в момента са на терена, не са подходили чак толкова, да го нарека, като към приятелски матч, защото наистина са провели макар и по-елементарна подготовка. Сега чудесно подаване, отлична атака за нашия тим. Центрирането обаче. Сантиметри не достигнаха. Краси Бълък достигна я тази топка. И ново центриране. Карембьо владя. Грешка обаче на нашия тим, Наско Сираков. На милиметри встрани от вратата. Не можа да се възползва Наско Сираков от този подарък. Наско Сираков отново на терена. Виждате го титуляр след... Знаете, имаше неприятен инцидент. Катастрофа. Беше в болница. Прекрасно е, че се е възстановил и отново виждате е на терена. На мен пък ми направи отлично впечатление начинът, по който Краси Бълъков отигра ситуацията. Най-вероятно сте забелязали, той има контузия в коляното, но въпреки това е на терена. Сигурно в такива моменти и болките много по-лесно се преодоляват. И отново Бълъков в основата на тази акция. И Хаджи размениха преди малко подавания там.
Джика Хаджи. Легенда на румънския футбол. Съотборник бивш на Христо Стоичков в Барселона. Преди това в началото на 90-те игра и в Реал Мадрид. Също така той, както Стоичков бе в основата на страхотното представяне на нашия национален отбор на световното в Штатите през 1994-та, така пък и Хаджи имаше основен принос за това Румъния тогава да достигне до четвърт финалите. Добра атака на отбора в червени екипи. Серхи Бархуан обаче не дава пространство. Говорейки с Георги Попеску, друг от легендарните румънски футболисти преди днешния шоу двубой, той сподели, че не може да прецени кой би победил, ако България и Румъния се бяха срещнали през онова лято на 94-та, че и двата отбора са били изключително добри и са заслужавали да стигнат до там, където го направиха. Срещнаха се, разбира се, двата тима две години по-късно на Европейското първенство през 96-та. Тогава с гол на Христо Стоичков България победи в груповата фаза на шампионата Румъния с 1-0. За това пък вече Попеску си призна, че да, помни гола много добре, но разбира се, споменът не е никак приятен. Всеки от футболистите, всеки от легендите имаше възможност да сподели интересни истории с Христо Стоичков и всички споделиха, че наистина става дума за един човек с огромно сърце, който да, бил е по-емоционален, по-избухлив на терена, но извън него винаги е бил на среща, когато си негов приятел. Нашите пресира здраво в наказателното поле съперника и го принудиха да сбърка тъча за тима на Христо Стоичков. Понеже този състав на Христо Стоичков балансира, както казах, и се гради основно на героите от 94-та година. Сега да видим дали ще има първи опасен удар във вратата. Да, има и първи гол! 1-0 за отбора на Стоичков. Краси Балъков е първия голмайстор днес. Никакви шансове за Капов. Ликуват двамата с Емил Костадинов. Още веднъж да видим този гол. Лечков, Костадинов. Върната топка към Балъков и виждате великолепен шут. Никакви шансове за вратаря. Наистина добре избродирана комбинация там някъде на дъгата. Много, много майсторско от Темо Костадинов. Елиминира двама футболисти на съперника с това свое подаване с пета. Много майсторско и разбира се такъв бей ударът на Краси Балъков. Искам да изброя още веднъж целия състав от 1994 година. Едно Михайлов, две Кременлиев, Трифон Иванов, Бог да го прости, 4 Цветанов, 5 Хубчев, 6 Янков, 7 Костадинов, 8 Стоичков, 9 Лечков, 10 Сираков, 11 Боримиров, 12 Николов, 13 Юрданов, 14 Генчев, 15 Илиев, 16 Киряков, 17 Михтарски, 18 Александров, 19 Георгиев, 20 номер Балъков, 21 Йотов, 22 Андонов, треньор Димитър Фенев. Това беше великият отбор, донесъл ни толкова много радост и най-големият успех в българския футбол през 1994 година на световното първенство в Съединените щати. Ето че гостите се опитват да отговорят. Хубав удар на Деметрио Албертини, който е един от изключително техничните италиански футболисти в близкото минало. Абе, аз видях очудване в тренерския щаб на Звездите. Много разнообразна стана играта на нашите. Виждате, по целия фронт на атаката се атакува, разменят подавания. Нещо червените не могат да се подредят, дори Малдини се обърка. Сега да видим какво ще стане. Засада има май там. Няма кой да я вдигне. Съдийската бригада не беше на висотата на положението, обаче играта продължава. Жоро, както 40 000 зрители може да те напрягат, така и може да ти вдъхват много увереност и самочувствие. Така че нормално след първите малко по-трудни минути домакините да натиснат. Митко Бербатов на мястото на Сираков.
е този път поне е оставил телефона и вече не снима. Вече си мислех, че дори като влезе в игра, ще продължи да предава пряко в интернет. Папен пусна тази топка надясно. Сега отново топка за Папен, тя не стигна до него. Папен един от онези, които страдаха най-много през ноември 93-та година при победата 2 на 1 в Париж на нашите. Тюта Сувия, Мусю Папен. Екскюзе моа, Жи Пепе, обаче тогава ви пикна и после започна онова незабравимо американско лято. Помниш ли? Сигурно не иска да си спомня, Жоро, ако трябва да сме честни. И бързо опитва да забрави. Жи Пепе напълно изолиран в атаката на отбора на Звездите. Наближава 14-та минута, когато трябва да бъде прекъснат матча, за да бъде отдадена почет. Това очакваме на 14-та минута Йохан Кройф, друг от великите, който ни напусна наскоро. Сега на терена, по подобие на началото на матча, ще се появи дете с номер 14 на гърба си и с името на Йохан Кройф. Още един много емоционален момент за всички, най-вече за Христо Стоичков. Йохан Кройф, човекът, който промени футбола, човекът, който Христо Стоичков неведнъж е признавал, че има огромна заслуга за неговите постижения. Сега Христо Стоичков ще удари фланелка на внука на Йохан Кройф. На която пише шампиони. Оранжевата фланелка, с която Барселона през 1992 година спечели първата си титла от Шампионска лига, първата си купа на Европа. Йохан Кройф, предводителя на онзи Dream Team на Барселона, в който бе привлечен и Христо Стоичков. Колеги, при мен е Емо Костадинов, великата седмица на България. Емо, какво е чувството да играеш пред такава прекрасна публика, отново пред пълен стадион? Навярно връщат се носталгични чувства при тебе. Да, наистина.
на такава съудайна публика и толкова много хора отдавна наш отбор не е играл. С изключение на един-два пъти последните 10 години. Чувството ми е много. Много съм горд. Това, че игра в този матч и да се надявам в бъдеще да има още такива матчи, такива мигове за българската публика. Щастливо мигове. Този пълен стадион и този дъжд на мен лично ми напомня на един матч от преди 21 години, в който ти стана герой. Имаш ли такива асоциации ти? Победата над Германия с 3-2. Да, само че по време на матча не валеше. Това е, може би, един от най-силните матчове на България в последните 30 години. И мисля, че тогава показахме, че сме един отбор на световна класа. Една прогноза как ще свърши този матч? Хикс. Добре, всичко хубаво. Мигове, които ни направиха толкова със си. Прогнозата на Емо Костадинов е равенство, но за момента отборът на Христо Стичков води с 1-0. Доста силно вали на стадион Васил Левски, но въпреки това настроението е на ниво. Сега извеждащо подаване за Стоичков. Той стига до топката в наказателното поле. Удар към далечния ъгъл, който не попадна в очертанията. Стоичков, както винаги, когато е на терена, сърдит, както каза Бакеро, вечно сърдит и непримирим на терена. Мисля, че и това е, което най-много го отличавало през годините. Тази негова непримиримост. Малки сме, ама можем да ви бием. И ако ни подцените, ще пострадате. Това е, което винаги е излъчвал Христо. И което е заразявало другите, които са играли с него и ги е карало, може би, винаги да надскочат себе си, когато са играли редом с него. А той винаги е казвал, че само благодарение на тях, само благодарение на отбора е могъл да бъде лидер и да изпъква. Жоро, след като колегата Явро Кръстев с въпроси към Емил Костадинов ни върне в миналото, ти го направи, прочитайки състава от 1994 година. Ми е интересно, ти като човек, който е преживял тези емоции, какво помниш от тогава, от това лудо американско лято? Първо едно интервю с Наско Сираков и после ще отговоря. Наско, как се чувстваше на терена? Говорихме преди мача. Ти каза, че ще е тежко. Ще видим. Щом оживях, значи добре. Възстановявам се. Само, че ме изненадаха много неприятно Карамбьо, като ми свали тая топка. Такъв пропуск не бях правил в кариерата ми. Как се чувстваше на терена? Иначе сред толкова... Като си спомна, в какво състояние бях преди 2 месеца, отлично. Отлично. Чудесна атмосфера тук се получава на стадион. Хора, с които си се срещал дълги години по терените, поустаряли, поумекнали вече, но една плеяда от великолепни играчи световни събрана тук на Васил Левски. Напомня ли ти този двубой за така славните времена, когато събирахте стадиона, пълнахте стадиона с националната фронта? Това си говорихме преди матча и аз наистина го пожелавам от сърце на днешните футболисти да го изпитат. Обаче, за да се случи това, те трябва да го заслужат с играта си. Отново последно се срещна с Павло Малдини и неведнъж си игра срещу него. Точно това му казах, викам, Павло, отново ли с тебе? Благодаря. Павло Малдини като една от легендите на италианския футбол, с огромни постижения в кариерата си, един от най-безкомпромисните защитници. Никога не е лесно да се играе срещу него, сигурен съм дори и сега. За да ти отговоря на въпроса преди малко, това незабравимо лято наистина беше незабравимо, особено с обрата, в което се получи тогава всичко на това световно първенство. Спомняме си как започнахме с разгром от Нигерия 0-3 и тогава всички ги бяхме отписали. Обаче те не се бяха отписали, те не се бяха предали и нещо бяха намислили и после какво стана. И Гърция, и Аржентина... Джика Хаджи в този момент напуска и получава аплодисменти от публиката. Чики Бегеристайн. Чики Бегеристайн също един от Dream Team на Барселона. В момента спортен директор на Манчестър Сити. Чики Бегеристайн, един от отбора, спечелил 1992 година
Купата на европейските шампиони, но за да завърша някакси нещата, винаги през цялото време на това американско лято си спомням как беше емоцията непрекъснато нарастваше и си викаше май до тук бяхме, е сега идва Германия. Но ние не бяхме до тук, ние бяхме до много по-далеч. Хаджи, интервю. Сеньор Хаджи, каси 20 años después, otra vez juntos con Risto Stoichkov, ¿cómo fue el sentimiento? Una gran alegría de estar junto con él. Hemos pasado un buen amigo, pasamos buenos tiempos, la amistad y feliz para él, que lo veo muy feliz. Muchas gracias. Попитах господин Хаджи какво е чувството след близо 20 години отново да се събере на терена с Христо Стоичков. Той каза, че е изключително щастлив, радостен от това, че вижда своя приятел щастлив и много доволен от начина, по който се развива двобоя до тук. Яворе, благодаря ти. И Георги Хаджи също направи всичко възможно за да присъства на двобоя. Бе под въпрос до последния момент, но в крайна сметка имахме възможност да наблюдаваме и него на терена. За да завърша и със спомените, за които ме попита, немците, тресеги треска, айнцо, цвайцо, дрън. Това беше програмата за днеска тогава, 10 юли. 94-та година и след това стигнахме до този полуфинал с Италия, за който още страдаме, защото не можахме да се върнем в матча заради една съдийска грешка, ужасна, след като изоставахме с 2 на 0, намалихме на 2 на 1. Но България беше четвърта в света на футбол. И аз това нещо съм го изживял. Ей така, всеки ден, без да вярваш, че ще се случи, но то се случваше. И всеки ден, това е отговора на въпрос, всеки ден си викахме, до тука бяха, до тука бяха. Ама те не бяха до тук и ето ти сега пак пред нас. Тука са. Само Трифон го няма. И се опита да пробие. Мене ще ми е интересно, ти от кога го помниш? Защото аз това съм го изживял някакси. Емоцията е била неповторима и сега ми е трудно да я пресъздам. Ще се опъркам, ще почна да пелтеча тук. Ама ти си толкова по-малък и от един момент нататък го помниш сигурно от картинки. Аз завиждам изключително много както на теб, така и на много милиони българи, че са преживяли тези емоции. Разказвал съм и на свои приятели, дори и на родителите си, които не ми вярват, но дори през 94-та година съм бил на точно 3 годишен. Но въпреки това помня, колкото и да е странно за много хора и да мислят, че преувеличавам, имам смътни спомени как родителите ми, цялото ми семейство отваряха прозорците късно нощем, за да усетят емоцията по улиците. Така че всичко друго, разбира се, вече са спомени от снимки, от видео, от записи на мачовете, които всеки един българин трябва да е гледал. И се надявам и мечтая, че някой ден аз също ще имам моето лудо американско лято. Да, може да не е американско, може да е в друга държава, но се надявам, че аз някой ден също ще живея подобни мигове. Да, изглежда много нереално, но, както се казва, мечтите са безплатни и аз продължавам да мечтая. Сега просто иска Вицо да вземе място, където беше, смениха си фланговете. Той се дръпна малко по-назад в центъра. Чакам подаване към него, за да разстреля Кампус, така както го разстреля тогава. Аре, Вицо! Къса я тази мрежа. Както го разстреля тогава през 94-та година в ония матч срещу Мексико, който губихме с дуспи. И там има едно нещо, за което се говори, че малко преди началото на този матч в тунела Христо Стоичков казва на всички момчета: искам, ако паднем, да паднем с дуспи, обаче най-често аз ще съм отпреде, давайте ми я. Не само, че не паднахме, пихме с дуспи и продължихме нататък. Няма много потвърждения за това, което е казал Ицо тогава на своите съотборници. Но тогава това беше матча вече в фаза на елиминации, за който беше един от тези, за които говорих. Мислихме, че след като сме излязли от групата като по чудо, сега всичко свършва. А при дуспите, Жоро, Ицо дори не би дуспа, тъй като не се стигна до него. Той беше петият, но още след четвъртите бе ясно, че ние продължаваме.
Те свършиха работа без него в този матч конкретно. Той беше готов със сигурност и той да реализира. Сега и колумбийската легенда Карлос Валдерама се появява на терена. Още един изключителен футболист. Дългогодишен капитан на Колумбия. Той се появява на мястото на Пьотър Новак, Иван Саморано. Още една легенда на южноамериканския футбол, в случая на Чили. Той също влиза на терена на мястото на Мауро Каморанези. Иван Саморано, който постигна най-големите си успехи с екипите на Интер и Реал Мадрид. И за Морано, който вчера в интервю каза, всички ми се чудиха в Реал Мадрид как мога да бъда приятел с Христо Стоичков. По време на един матч искаше да ми счупи крака, но след матча винаги сме се прегръщали и сме били приятели. Ето това го виждате и днес тук. В момента трябва да кажем, че двамата са колеги в телевизионния канал Univision. И двамата работят в Майами. Така че и по този начин това улеснява приятелството им. Сега тук засада няма. Не трябва да се доверяват толкова защитниците на отбора на Звездите, на съдиите, струва ми се. Това беше, между другото, едно от великите неща на Христо Дебнеше, на линията на засадата, врага. И 10 пъти можеше да влезе в засада, но на 11-ти, ако издебваше. И мисля си, има много хора и тук на стадиона, които си спомнят един матч с Рода, Холандия, как ги изненада точно по този начин. Ново интервю да видим с кой от великите долу. Здравейте отново, тук сме с световния шампион от 2006-та Мауро Каморанези. Мауро, кому е сел сентименто де хугар ранте ел публико булгаро? Крео ке с примера без парти. Sí, es la primera vez. La verdad que sorprendido y bueno, agradecido de que toda esta gente haya venido a saludar y a festejar a Risto, que fue, bueno, la gran figura del fútbol mundial durante su época y hoy se merece que todo este público lo venga a apoyar. Y nosotros contentos, la verdad que contentos porque es una manera para divertirnos. Gracias, por muchas nada. Gracias. Попитах Мауро Каморанези какво е чувството да се играе пред българската публика. Той каза, че е много впечатлен и изненадан от това колко хора са събрали. Разбира се, благодарен за това, че всички тези хора са поздравили Христо Стоичков, защото той го заслужава. Също така каза, че Христо е една от големите звезди на своето време. А те, Каморанези и останалите звезди днес са дошли тук да се забавляват и ние го виждаме това. Пас към Христо Стоичков, удар с левачката, Къмпус отново спасява. Кампус не се предава. Изобщо няма намерение. Макар, че присъства на празника на Христо Стоичков, да му дава лесно да вкара. Абе, Кампус, ти не знаеш ли, че има едни залози за Христо Стоичков да вкара гол до 300-та минута, сайд 31-а. Не даваш великолепно спасяване, въпреки чудесното изиграно положение от Ицо, който с левачката намери топката великолепно, но Кампус спаси. Направо е нетрадиционно, необичайно да виждаме Христо Стоичков да пропуска толкова много положения. Но в даден момент би трябвало логичното да се случи и топката да попадне във вратата. Тази комбинация добре развиха звездите. Да видим. Валдерама. Играл е с Стоичко в американската Soccer League. Това центрира не май вратаря, да я го подцени. Атаката на звездите продължава, но сега топката напусна очертанията на игралното поле. Още веднъж. Още веднъж чудесното спасяване на Кампус. И великолепното изпълнение на Ицо. Тази топка беше страшно трудно да я вземеш и да я насочиш. Точно така, но Кампус реагира блестящо. Хорхе Кампус е висок, е 2 метра 68 см, но през цялата си кариера бе известен именно със страхотния си рефлекс, с пъргавостта си. Тук я показа. Да, рефлекс на линията и може би слабост при високите топки, така казваха. Да, но пък явно компенсира с другите си качества. Има 130 мача за националния отбор на Мексико между 1991 и 2004 година. С ацтеките е печелил Купата на конфедерациите.
както и няколко пъти турнират Gold Cup. Сега може би пак ще трябва да се намесва решително. Не, не се стигна до удар към вратата. И Христо Стоичков по целия фронт на атаката. Почна като ляво крило. Преди малко беше в полузащитната формация някъде около дъгата. Игра като дясно крило. Сега център нападател опитва всичко. Опитва се да разкъса защитата на съперника. Тактически ходове. Със сигурност и треньорите се намесват. Подаване за Самурано. И страхотен голмайстор. Печелил трофея Пичичи през 1994 година с екипа на Реал Мадрид. Печелил и купата на УЕФА с Интер няколко години по-късно. Истинско страшилище, особено когато заедно в състава на Чили, в националния отбор, без заедно с Марсело Салас. През 1998 година имат на Чили, именно с двамата, участва на световното първенство във Франция. Няма нито един случайен футболист сред гостите на Христо Стоичков. Много световни шампиони, носители на златната топка също така. Рекордьори с адски много изиграни мачове. Отбелязани голове също. Стоичков не подаде на време на Вербатов. Задържа Стоичков. Сега хубаво отклонява. Подаване за Стоичков. Удар от воле, но и този път не се получи. Павло Малдини е бая задъхан. Май доста работа му се отваря в защита. Не се получи, защото опита с десния крак. На левачката, ако му беше паднало, щеше да оцели поне вратата, сигурно. Ето още веднъж повторение. Още смени се извършват. Скилачи вече е на терена. Олексей Михайличенко също. Ето го и него с 11-ти номер. Албертини напусна игра. Също така и Жан-Пьер Папен. Михайличенко, един от най-стъкнатите играчи на Динамо Киев. Сампдория също така. Петкратен шампион е и с Рейнджърс в Шотландия. И шампион на Италия с Сампдория в онзи. За Съветския съюз 41 мача. Спортен директор на Динамо Киев. Олексей Михайличенко. Валдерама. Отличава се, разбира се, Карлос Валдерама и между другото прави впечатление с доста добра форма, въпреки че е вече на 54 години. Жоро ти спомена, че той бил съотборник на Христо Стоичков. По-скоро те са играли един срещу друг в MLS в периода между 2000-та и 2002 година. Валдерама доста дълго време се подвизаваше с екипите на Тампа Бей и Колорадо. В Испания също е играл малко, но в по-голямата част от кариерата си бе в родната Колумбия и в Съединените американски щати. Великолепно извеждащо подаване. Сега да видим, може би, втори гол за отбора на Стоичков. Обаче Бербатов пропусна. И той малко подцени Кампус. Реши обаче да го прехвърли, не по земя. Само че Кампус не се хвана. Вече две блестящи изяви на Кампус на вратата. Спаси срещу Стоичков, сега и срещу Бербатов. Явно си играе с страхотна амбиция мексиканеца да не пусне гол в този юбилеен матч. Жоро, дали пък треньорския щаб на Паук не наблюдава внимателно срещата, за да види Бербатова каква форма е и дали може да го ползва последните матчове от сезона в Гърция. Така че хубаво големият ни нападател Митко Бербатов също да се възползва от подобни ситуации. Стоичков комбинира с Бербатов. Атаката на отбора в бели фанелки продължава. Разтягат по фланга топката наляво. Водещия подканя зрителите да скандират българи юнаци.
Лечков. Не успя да стигне до тази топка. Кампус моли за смяна. След две бляскави прояви. Кампус иска смяна. За сега обаче не мислят да го сменят. След толкова добри негови изяви. За Антонио Бенариво. За нарушението му срещу Людови Жури. Бенариво, жълт картон. Еми няма начин. Италиански защитник. Знае къде да застане винаги и знае кога трябва малко по-здраво да влезе, да посече съперника и да спре атаката на врага в зародиш. Много хубаво изпълнение това. Ето още нещо добро. Казах, темпото може да е по-бавно, обаче я пипа топката по феноменален начин всичките. Вижте, шут, боле, Баия стигна до тази топка. Жули. Негово беше това изпълнение. Едно от ефектните. Вече ги изброихме достатъчно. Тази атака е много добра, но и Баия великолепно пласиран се справи с ситуацията, за да помогне на отбора на Христо Стоичко в този момент. Михайличенко проби там, но не успя да преодолее вратаря на отбора в бяло-зелено. Все още виждате с гола на Балъков в 10-та минута. Отбора на Стоичков води с 1-0. Стоичков не допусна тази топка да излезе извън очертанията на терена, овладяя. Затова аплодисменти за него още веднъж. И първото полувреме завърши. Двете полувремена ще бъдат по 40 минути. Удоволствието обаче ще продължи. Удоволствието, което Христо Стоичков ни достави с този празник, който организира днес тук на националния стадион. Ентусиазма на всички нас, които присъстваме на събитието, не може да бъде помрачен от нищо, не може да спадне въпреки дъжда, който се излива непрекъснато тук. Има свое сърце, красиво като цвет. То е за вас. Драги зрители, почивка между двете полувремена на юбилейния матч 50 години на 8. Отбора на Стоичко води с 1-0. Сега в момента има игра за публиката. Виждате Стоичков при своето семейство. В момента в официалната ложа. Зърнахте съпругата му Мариана. В гръб беше за миг Мика, дъщеря, една от двете му дъщери. Скъпи приятели, това значи... След малко ще продължи мача. Нормално е някои от футболистите, които се раздадоха до край, да се нуждаят от малко по-дълга почивка. Тя беше използвана и за връчване на награда от министъра на младежта и спорта за Христо Стоичков, почетен знак, венец на победителя за особени заслуги. След като завърши тук играта за зрителите, разбира се, някои от тях ще имат късмета да си тръгнат с великолепни спомени от тук и с фланелките, които са спечелили. Ето това е другата дъщеря на Христо, която показа фланелките, които в момента се раздават като награди. Сега на терена са Орлингъл Горанов и Аделина Кънева, които пък ще поздравят Христо Стоичков с песен. Queremos compartir este momento de felicidad junto a ti. Si me paro a recordar, cada momento es bello. No es fácil expresar cada sonrisa y recuerdo que guardo de ti. Por eso quiero desearte con
Cristo, créame. Que en el partido de la vida, con el orgullo, con pasión, de ser vulgar y adoración, será el número ocho vencedor. Cuánto tú nos has dado, tu talento y corazón de un ganador es un ejemplo para los jóvenes. En estos años has ganado con sinceridad amigos que te quieren de verdad. Още едно чудесно изпълнение и сме в очакване на началото на второто полувреме. Да си жив и здрав, Христо! И бъди благословен! Второ полувреме, през което най-хубавото нещо, което може да се случи като че ли, е да спре да вали. Защото дъждът се усилва постоянно. Но ентусиазма на гладиаторите долу на терена няма да спадне. В отбора на Стоичков сега нещата ще са балансирани в състава върху Dream Team на Барселона от 1992 година през второто полувреме. Да видим каква въртележка ще настъпи. На терена вече видяхте Рюш Тюречбер, бивш вратар на Барселона. Чики Бегеристайн. Той е в състава на Христо Стоичков. Бербатов още на терена ще бъде. Жоро Миланов зърна. Михайличенко и Саморано са си още в състава. Това беше Надал. Преди миг, който зърнахме. Повечето от играчите, които завършиха първата част на терена, сега отново са на зеления килим.
очакване на началото на второто полувреме сме и ние. Валдерама все още тук. С неговата нестандартна прическа. Ето го Стоичков. Затова сега с оранжев екип, казах ви, вече той вика Чики Бегиристайн, именно един от славния състав и играл и спечелил финала на 20 май 1992 година. Да, 92 година е повратна в един особен момент с това спечелване на купата на европейските шампиони. Преди това... Реал доминира, но в Барселона привличат Кройф и решават, че нещата могат да се обърнат. Кройф застава начало на Барселона и още в дебютния си сезон извежда Барселона до спечелването на купата на националните купи срещу Сампдория тогава. Ето я тази купа. Това са част от участниците, които печелят на 20 май 92 година тази купа с големите уши. И Христо Стоичков тогава сяда на трибуната, обръща гръб на кралицата, сяда и казва: видяхте ли, българин спечели трофея. Това остава в историята. Дрим тимът на Барселона, работещ като машина тогава под ръководството на Йохан Кройф, печели 4 поредни титли в Испания, нещо, което не е съумявал никой друг да направи. Три от които завоювани драматично в последните кръгове на първенството. И онзи велик финал на 20 май 1992 година след 0-0 в редовното време. Гол на Куман, продълженията. Христо Стоичков играе цял матч. И както тогава вдига купата с големите уши и сега пред нас. От онзи състав днес на стадион Васил Левски, освен Христо Стоичков, гледаме Хуан Карлос Родригес, Хосе Мария Бакеро. Не е на терена, тъй като има проблеми, но е с костюми, е също част като треньорския щаб на отбора на Звездите. Също така Хулио Салинас е тук, Хосе Рамон Алесанко, Мигел Анхел Надал, също така и Андони Гойкоечея, Чики Бегиристайн. Общо голяма част от този легендарен състав на Барса. Тези, дето са долу на терена, никога не са седавали, когато играят футбол. Мисля, че тук зрителите на стадион Васил Левски, никой няма намерение да му седава на този дъжд, който се усилва. Начало на второто полувреме. Жоро, на нас ни е лесно от козирката на стадион Васил Левски. Тук е сухичко. По трибуните е доста по-различно. Да се надяваме, че хората все пак ще останат в добро настроение. Мисля, че преди малко, точно излизайки на терена, Христо Стоичков отново успя да вдигне публиката на крака, точно в момента, когато тук се изливаше поредния порой от поредния облак. И чувате, драги зрители, атмосферата каква е. И сега, понеже преди малко започна второто полувреме с основа Dream Team на Барселона през 1992 година, ми се иска да разкажа една автентична случка, която я няма в Уикипедия и която ми се струва страшно важна. Да видим тази атака първо. Не можаха да изравнят Звездите. Да, сега за случката. Спомнят си доста хора от 1985 година, един финал за купата между Левски и ЦСКА, когато
Един тон народ е наказан след едно сбиване между играчите на терена, в които участва и Христо Стоичков, са наказани до живот. Включително Христо Стоичков е наказан до живот да не играе футбол. Заточен е в отбора на армеец Пловдив в Пловдивската армейска лига, където Стоичков има право само да тренира, няма право да играе футбол. И това е 85-86 година. Само че Стоичков тренира всеки път след матч на отбора и рита топката. А тук бележат гол. Бележат гол първо белите. Бербатов бележи. Две минути след началото на второто полувреме. И той е в прегръдките на Стоичков. Тазаицо, за да завърша тогава. Тренира, само тренира. Срещу едни дървени стени. Опитва се да ги прехвърли. Така се учи да бие фалове. След това рита от центъра, от 45 метра топката и се мъчи да оцели вратата. Минава един майор и му казва: куче, ще изгниеш. Няма да станеш футболист. Стоичков отговаря тогава, 86-та година, 1986-та година. Не само ще стана добър футболист, ще стана най-добрия, ще играя в Барселона. Три години преди да го види Кройф, Стоичков отговаря това. Историята е автентична. Поздрав за Христо Стоичков от двамата шопи, двете момчета от София. Той знае кои са в отбора на армеец Пловдив, воден от Георги Попов, Тумбето тогава. Поздрави за Ицо, който ни събра тук, въпреки дъжда. На този голям празник не можаха да му забранят да играе. Не можаха да му забранят да тренира. След това го върнаха на терена и той стигна далеч. И добре, че стигна. За да могат и тези, с които стана приятел през годините, да дойдат тук и да ни зарадват с това шоу. Има и още една история от тогава. Ама не, малко по-късно. Да запазим интереса на зрителите за нея. Трябва да поздравим Христо Стоичков и за подаването, което направи за гола на Димитър Бербатов. Едно чудесно центриране. Не е никак лесно да се играе при този дъжд, без значение на какво темпо. Никак не са приятни условията за игра, но въпреки това двата отбора се стараят да покажат най-доброто, на което са способни. Карлос Валдерама в центъра на терена. Атаките на червените не са никак безопасни. Още един опасен пробив. Удар към вратата, но намеса. Аз казах, че тук играят такива, дето не мислят да се дават. И две добри атаки видяхме на отбора в червени фланелки. Явно се мъчат да изравнят. А големият герой Христо Стоичков продължава. Великолепно центриране на Стоичков! И бляскава, още една бляскава вратарска проява в този матч. През първото полувреме Кампус ги правеше тези неща. Бербатов от воле. Този път не можа да се разпише. Много меко, хубаво подаване на Ицо Стоичков. Бербатов не можа да реализира втори гол. Този път спасяването бе на Феликс Фернандес. Той е мексикански вратар, който през 94-та година, трябва да кажем, бе в състава на Мексико за световното първенство. Не записа нито една минута. Очевидно е защо, тъй като Хорхе Кампос е бил в този отбор. Но въпреки това, сега е тук най-вече поради факта, че е колега на Христо Стоичков в телевизионния канал Univision. Телевизионната компания. Иначе е легенда на мексиканския отбор Атланте. Сега той има възможност да пази вратата на звездния отбор. На тази, на белите, е Рюштю Речбер, турския вратар. Рюштю Речбер пък е истинна легенда на турския футбол. Много дълго време игра и в националния отбор той. Ай, бе футболист на Барселона от 2003 до 2006 година, макар и като резервен вратар. Тогава той облече екипа на каталунците. В Турция пък най-много години, най-дълги години игра с екипа на Фенербахче. Сега пряк свободен удар и натиска на All Stars, натиска на звездите продължава. Рюстю Речбер да му мисли. Предвид това колко технични футболисти има на терена, сигурно има и много добри изпълнители на преки свободни удари. Ето го изстрелът, но минава над вратата.
не успя. Венсан Кандела, френският футболист, който спечели световната титла през 98-ма и европейската през 2000-та година, да уцели вратата. Малко не достигна, ама добре я завъртя. Какъв порой, Саво? Да, и аз се оглеждам наоколо, защото ми е интересно дали някои от зрителите няма да изберат да си тръгнат, но всички стоически издържат, което показва колко уникално е това събитие за пореден път. Никой не иска да си тръгва, никой не иска да изпусне шоуто, защото то се получава дори и с наличието на дъжда. Стоичков със страхотен пробив. И накрая за това си заслужава направо дуспа да получи. Само заради усилията. Сега добра атака на съперника. Тук може резултата да бъде намален, но Рюстю Речбер показва чудесна форма. Затвори Людовик Жули. И топката отново не попада във вратата на нашия отбор. Вижте още веднъж този пробив. Загуби равновесие накрая легендарната осмица. Точно когато вече търсеше начин как да стреля към вратата. Предизвика усмивки по лицата на всички. Ето че, обаче, дойде и момента, в който не дойде момента. Е, тук не се виждаше как топката няма да влезе във вратата, но... Серхи Бархуан. Серхи Бархуан, като на финал в Шампионска лига през 92-а година, със страхотен шпагат, блокира удара. И по причина скилачи да се разпише. Но звездите продължават да атакуват. Нашите водят тежка отбранителна битка тук, футболистите в бяло, отбора на Стоичков. Грешка на Рюстю, хвърли тази топка малко лекомислено в краката на съперников играч. Тук има засада. Имаше и греда, но има и засада. И понеже резултата е 2 на 0, ще взема да разкажа и другата си историка, която съм чул от тези години, когато Христо е заточен да не играе футбол. Събират се в поделението край старата фабрика войниците, тогава от армеец Пловдив. В залата за обучение за ръкопашен бой. Аплодисменти за Стоичков за пореден път. И влиза старшината, старшината Куков, който пита, ще пием ли утре, бе? Какво сте се събрали тук? А те са скрили две бутилки коняк, които Стоичков влиза с... Дига с две ръце в този момент и казва, ще пием с 2 на 0, старшина. Макар че аз няма да играя. Сега обаче продължава. А как е влязал коняка в поделението военното тогава, нали, след като абсолютно забранен алкохола. Това вече друга работа. Но на Стоичков и тогава не му е пукало да го покаже на старшината Куков. Един невероятен характер. Христо Стоичков и един невероятен човек. Ами точно с това... Мисля, че е впечатлявал мнозина с тази негова непримиримост. Не случайно това шоу днеска започна с една хайдушка песен. Мисля си, че има нещо хайдушко в този човек. Тази непримиримост. Това да не се даваш никога, да излизаш от рамките понякога, да търпиш наказания, за това настъпваш съдията, но с този съдия той, между другото, и днес е приятел. Това са тези, които са лидери, като този човек. Именно заради тази непримиримост, ето го и сега на терена. Взеха му топката, но той никога не се е примирявал с това да бъде в губещата позиция, въпреки че е трябвало да преглътне не едно и две горчиви поражения на терена. Те са просто част от играта.
Стоичков каза на водещия нещо. Може малко да променим програмата. Сега атака на неговия тим. Великолепен гол на Мартин Петров! Още веднъж феноменалното изпълнение на Мартин Петров. Пролича си, че е потренирал за днешната среща малко повече. И Ицо отново на терена, центъра на събитията, след като за малко излезе така край страничната линия, за да нанесе някои корекции в шоу-програмата по край мача. Преднината на футболистите в бели фланелки вече става много убедителна. 3 на 0. Червените трябва да вземат мерки, ако искат да се отърват с по-леко поражение. Но една стандартна комбинация от близкото минало между Мартин Петров и Димитър Вербатов, само че в обратен ред. Случая се оказа прекалено добра, прекалено трудна за отразяване. Сега още едно хубаво центриране. Този път Митко Вербатов не успя да спре топката в наказателното поле. Разбира се, не е случайно, че и Мартин Петров първо поздрави Христо Стоичков след своето попадение. Сега чудесно подаване, нямаше засада тук и Людовик Жули има нов шанс да отбележи. Не го направи преди малко. Сега задържа на топката удар, който обаче минава над вратата. Не успяха да отбележат звездите и този път. Мисълта ми вече Христо Стоичков е вдъхновявал, вдъхновява и ще продължава да вдъхновява много футболисти, много малки деца. Сега в игра Игор Беланов с номер 13, руската легенда, носител на златната топка през 1986 година, когато печели купата на националните купи с Динамо Киев. Още един от легендарните играчи на треньора Лобановски, които играеха тогава за година-две наистина футбол от друго измерение. В средата на 80-те години. Да, и тук е редно да се поправя. Казах руската легенда, украинската легенда. Роден в Одеса, играл за СССР, разбира се, но... Не, тогава, има... тогава в Динамо Киев не играят само украинци. Това си е точно тогава отбор в Съветския съюз. Всичко си е точно, както го казах. Да, но все пак. Трябва да направим уточнението. Стоичков опитва да пробие през центъра. Мисля, драги зрители, че може да се съгласите с мен, колкото и голямо да е шоуто и колкото и големи приятели да са на Христо Стоичков играчите в червени фланелки, не му се дават и не го оставят така лесно да се разпише. Всички тук очакваме Христо да вкара гол. Аз се пошегувах през първото полувреме, че сигурно има залози и затова до 30-та минута. Не знам, може и да има. За сега три български гола тази вечер. Балъков, Бербатов, Мартин Петров. Но Христо Стоичков още не е скъсал мрежата тази вечер. Засада и разбира се, съдиите са виновни. Спорове. Бербатов не е съгласен с това отсъждане. Аз изобщо не знам защо в нашата половина има страничен съдия. Половината, в която атакува... Е, защото имаше 2 метра засада, затова страничен съдия. Даниеле Масаро се появява в игра за отбора на звездите. А пък Салваторе Скилачи напусна. 54-годишния Даниеле Масаро.
легенда на Милан. Играва и за Фиорентина и Рома в своята кариера. Световен шампион е с Италия от 1982 година, макар тогава да не записва нито една минута на шампионата. В игра и румънецът Георгие Крайовеано. Той пък е играл срещу Стоичков в Испания с екипа на Реал Сосиедад. За Румъния има 25 мача. Ето и Георги Миланов, един от малкото футболисти, които играят и в момента. И днес наблюдаваме на стадион Васил Левски. Тънка стратегия, обаче в лагера на белите забелязвам. Някои от по-младите юнаци са с бели фланелки на терена да му мислят All Stars в червено. Става дума за Вербатов, става дума за Георги Миланов. Атака от дясно. Чувате аплодисментите на публиката и няма нужда да коментираме кой атакува там по десния фланг. Извеждащо негово подаване. Нарушение. Еми, по-сега да не свират нарушение в тази половина. Какво? Имаше си нарушение, нали така? Според мен не трябва толкова се държи на тези неща в подобни моменти. Още една чудесна възможност. Разбира се, Митко Вербатов изчаква Христо Стоичков да бъде на удобна позиция, за да му пораде топката и той да отбележи. Така и не се случва, но... Дано видим гол на легендарната осмица. Това очакват зрителите на стадиона. А връщайки се на темата с младите лица в нашия тим, напълно логично е това. Все пак имайки предвид какви са селекционерите на отбора, е нормално и подбора на играчи да е перфектен и всичко да е изчислено. Отново Людовик Жули се измъкна зад гърба на защитата на белите. Началото на второто полувреме Жули Бая се разтича и той, разбира се, бивш футболист на Барселона. Тук, ако някой не снима от резервната скамейка, предава на живо с телефона в ефир, коментира как се развиват събитията. Това трябва да е гол, тази атака трябва да завърши с гол. Числено превъзходство, 4-2. И Стоичков шотира. Жоро, тези вратари на Звездите не ги ли е срам, поне малко? Крайна сметка, трибуните трябва да изригнат поне веднъж. Да, видяхме, припомняме двете бляскави спасявания на Кампус, едното срещу Стоичков през първото полувреме. Ето че и сега. Хубав шут на Камата, но гол няма. Водещия продължава да подкаря публиката тук. При всяка атака. И терена понатежа. Повечко локви има по него. И Христо Стоичков отново загуби равновесие преди малко. Това ще е целта на нашия отбор. Той да отбележи гол до края на матча. Каленбьо сега. Подаването му не стигна до него в съотборник, макар че там имаше трима играчи червени екипи. Каренбио с спринт се връща да помогне в защита, обаче още не е стигнал. Паса Стоичков. Опита този път технично, не със сила. Това си беше подаване. Това дори не беше удар. Това беше подаване, според мен. Искаше да подаде на Салинас. И сега Христо Стоичков напусна пределите на игрището, за да изпрати няколко топки в трибуните на сектор Г, за да направи още подаръци на публиката. И сектор Г, където са най-запалените и върли фенове на ЦСКА. Имайки предвид, че вади топката от кола, бая топки може да се извадят от там до края на матча, може само това да прави.
А за червените пък сега е момента, в който могат с човек повече на терена, ако не се е появил някой на мястото на Стоичков, но виждам деветима полеви, така че да. С един повече на терена може да бъде наваксано изоставането. Неточен пас междувременно на Михайличенко, докато гледаме как Стоичков раздава топки на сектор Г. Стига толкова. Ще се измори, иначе съвсем не може да вкара гол. Трето бляскаво спасяване. Вратарите днес изпъкват при толкова изявени голмайстори на терена. Вижте само какво спасяване в тази ситуация. Феликс Фернандес конкурира Хорхе Кампо за неговите намеси през първото полувреме. А белите продължават да натискат, да доминират, да впечатляват с отигравания. Добра проява в защита на Михайличенко. Той беше там последен зад гърба му двама бели. Докато Ицо получава аплодисментите на публиката, вече пред сектор В. Най-вероятно сега ще обиколи целия стадион. За да благодари на всички. А и за да могат те да му благодарят за празника, който той създаде. И почетен гол за чуждестранните звезди. За човек повече на терена бяха те, докато Стоичков приемаше овациите на публиката. Людовик Жули също може да го пишем от младите. Не е случайно в толкова добра форма, само на 39 години. С по 14-15 години по-млад от някои от другите футболисти на терена. Най-великият момент в кариерата му е спечелената Шампионска лига с Барселона през 2006 година. Двукратен шампион на Испания с каталунците. А виждате и честа, която Христо Стоичков пък оказва на публиката по трибуните. И сега е на сектор Б. Е, колкото да са, и да са недоволни хората в сектор Г, и тези в сектор Б имат правото да получат няколко топки. Да, мисля, че наистина тази обиколка на Ицо е неговата обиколка, за да благодаря на всички тези зрители, дошли да уважат празника му. Въпреки ужасното време, май малко поутихна дъжда в този момент. Да, след голямата буря, след големия порой, сега вече нещата се поукрутиха. Чудесна атака, неприятно се сблъскаха. Това е май за ТУСПА нарушение! Всички искат ТУСПА! Ще има жълт картон. Мартин Петров нахлу неудържимо в наказателното поле и бе фаулиран за ТУСПА. Христо Стоичков в момента, в който разбра, че има ТУСПА, веднага направи бая прекрати, смяна, да, бая бързо прекрати смяна. Благодарностите. Шестдесет седма, осма минута. Христо Стоичков изпълнява ТУСПА. Защото Христо Стоичков трябва да изпълни този наказателен
11 метров наказателен удар. Христо се засилва. Ицо бележи гол. Двете дъщери на Христо Стоичков на вашите екрани още веднъж. Видяхте. Какво имаше Димитър Пенев в ръцете си? Стори ми се като малко кученце. Да. А ето че с сега бе даден и последния съдийски сигнал, струва ми се. Това е края на матча, макар и по-раничко. Още веднъж техничното изпълнение на Христо Стоичков. Играе се до гол на Стоичков. Точка. Това е. Заслужил го е, Жоро. Заслужил го е. Да се играе до негов гол. Шоуто с това обаче не свърша. Сега приветствие за всички, които ни подариха този спектакъл. Виждате крайния резултат. В матча, юбилейния матч на Христо Стоичков. Матч, който се игра до гола на Ицо. За хората, футболистите, звездите, които уважиха. Всички футболисти ще направят почетна обиколка на терена, за да поздравят публиката. Факт е, че Христо Стоичков подари един изключителен празник на всички нас. Един уникален момент, който ще бъде помнен дълго. Смея да твърдя, едно от най-великите спортни събития в България. Макар и без чисто спортен характер, без надпревара в него. О, и такива събития са изключително емоционални и никога не могат да бъдат забравени. И още веднъж да кажа, подари ни го това шоу Ицо Стоичков. Благодарности от него за публиката. Благодари ни го, подари ни го един човек, лидер, един футболист, който дори в моментите, когато съперниците му са го ненавиждали, е предизвиквал най-важното. Респект, уважение и признание за таланта. Талант, който обаче без труд нямаше да стигне до върха, където Ицо в своята футболна кариера успя да стъпи. Христо Стоичков отново сам се отправя към центъра на терена с микрофон в ръка. Ще последва още едно обращение към всички на стадион Васил Левски. 2 часа след началото на това грандиозно шоу. Искам да ви благодаря. Показахте още един път. В студ и в дъжд всички ние сме тук, за да уважите един празник. За вас! За вас е този празник! Играл съм по много стадиони. Бил съм по съблекални. Преживял съм всичко. Но една съблекалня винаги е била близко до мен. Искам да поканя двете мещерки, Михайло и Христина.
Това, което днес показахте, ние израснахме с вас. Ние придобихме световна сила, благодарение на вас. Без вас ние нямаше да побеждаваме на този стадион. Без вас нямаше да има това за четвърто место в САЩ. Благодаря ви от все сърце на всички! Да бъдем всички заедно и заедно да се чувстваме силни, а защо не и велики. Още веднъж да изградим Христо! Христо! Една страхотна жена, която стои до него, специално за Мариана, за неговото семейство. Това е един страхотен празник за цялото семейство и за цяла България! Principessa, nella tua fredda.
Cristo, Cristo. Скъпи приятели, това не е всичко. Сега минутка започва тържествената заря, посветена на 50 години. Номер 8! Кученцето явно подарък за дъщерята на Стоичков, а сега зарята подарък за всички като връх на това шоу. Още веднъж! Христо! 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 И безценните кадри, които ще останат завинаги в нашия архив, защото тази вечер наистина бяхме свидетели на това как се произвежда частица, история, която остава завинаги. Драги зрители, Христо Стоичков ни подари едно незабравимо шоу, а BTV Media Group ви направи съпричастни на юбилейния матч 50 години номер 8. Надявам се всички, които вие не сте в София, успяхте да усетите тази наистина неповторима атмосфера, на която ние имахме удоволствието и щастието да бъдем живи свидетели тази вечер.
Мисля си, че никой не иска подобно събитие да има край. Преживяхме уникални близо 3 часа заради този човек, заради Христо Стоичков, който със сигурност ще помни този ден от живота си завинаги. И ние ще го помним. Да, безспорно. Да, скъпи приятели! Това е моментът, в който той се прибира от аплодисментите на публиката в тунела, посрещнат от Димитър Бенев. След минути може да очаквате да чуете първите думи на Христо Стоичков след този толкова емоционален, след това толкова емоционално събитие за него, за всички нас в нашето студио, заедно с неговия водещ Йордан Георгиев. Така че останете с нашата програма. Празникът, да, празникът свършва, спомените и емоциите обаче ще останат завинаги. От Георги Попвасилев и от мен Никола Кацаров. За нас беше удоволствие. Приятна вечер. Останете за нас беше програма. Чест, огромна чест. Страшен късмет да сме тук. Тук момент. Слага, или ако искате, давайте. Ако трябва. Мушачка ще ракне.